Tertiary. Равно вот лучше. Равно вот. Легобка. Терси. Пари. Cavalli. Cresce male. Facciamo invece. Dai. Браво, крепостно гъбка. Крети гъбата, момиче. Ага. Браво, дай гъм. Дай гъба, момиче. Ари, дай гъбка. Ари, търси гъба. Ари, ари, моето момиче. Берто. Браво, на мой пункт. Спасибо. Ари. Ари. Спасибо. Браво, Надя. Браво, мама. Тащи гъба. Тимокта. Браво, Надя. Тащи гъба. Дай гъбка му това, чето. Ари, ари. Дай гъба. Търси. Браво на лапта. Браво на лапта, момиче. Браво на ари. Търси гъба. Дай гъбка, ари. Ари. Търси гъба, момиче. Браво, Надя. Браво, дай гъбо. Тащи, ари. Дай малко, Надя. Браво, Надя. Тащи гъбо, ари. Браво, Надя. Браво, мама, ты куча. Браво,
мать. Да сядь. Браво, на мам, кто мать. Браво, Надь. Браво, Надь. До сигавка. Бряво на мать, Матмович. Бряво, Надь. Дай гавка. Бряво на Матмович. Бряво, Надь. Търси, ари, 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 ари. Търси ме, търси, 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 каригът. Ари, ари, тия ги обрай. Мила да им други да се намери, мила. Ари, ела тука. Ела ме, търси, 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 кученце. Каригът. Търси гъп. Търси, ари. Търси, ари. Ела моето момче. Ари. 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 Ари, че бъде да пие вода. Ела тук, ари. Браво, Нари! Аз се знае къде е кучето с водата, че е отпи сигурица. И сега идва и почва да вари гъде. Върти гъде са натушени. Давай, мамата, момичам се. Дай, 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 дай. Браво! Браво, мамата, куче. Дай, гъде, Ари. Търси, моята момиче. Браво на малкото момиче. Търси. Браво на малкото. Ари, ари, ари. Тук е момиче. Браво на моите кученци. Браво на малкото. Търси, ари. Браво.
Бригаданамо. Пилай. Бригаданамо. Печаль. Terciari. Hai. Terciari. Браво, наш. Дай ему это, очень спасли. Браво, наш. Браво, наш. Дай гопка. Али, молча. Али. Али. Тарси му это, молча. Дай гопка. Търси гъбка, али. Приема гъбка. Али, търси моето момиченце. Прямо приемето. Дай, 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 дай. Браво, браво, Нади. Браво на доброто куче. Браво, Нади. Търси гъбка, моето момиче. Нади се върху ни. Али, събрали гъбките? Дай му тук мишам сега. Дай, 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 дай. Браво, Нади. Браво на доброто куче. Дай друга гъбка, момче. Айде.